иза на булката. Фатме е на 15 години и вече е семейна, но не е омъжена по рибновския обичай. Избягала от вкъщи и е станала жена преди да се ожени. А за да стане момата Гелина и да изпишат лицето й, тя трябва да е девствена. Те не бяха съгласни с мене, че го искам, че той е малко по-голям от мене. И аз реших да не ги питам и да тръгвам с него. След като се ожени, пак малко и се покарахме. От аз като се виждам по мен, че аз направих същото едно време. Омъжих се сега за мъжа ми, избягах. Баща ми 6 месеца не ме прибра в тях. А па така стана, че съм доволна и съм благодарна, че го съм взимала. И точно по моето, което съм направила, си мисля, че може би и тя да постъпва точно правилно и затова да нямам основания да и се сърдя. Как ви изглежда на вас тук? Всичко това, което се случва тук? Въобще не ми хареса. Всичко. Даже искам да се махна от тук. Не искам тук да стоя. Има някой млади. Защото не ми хареса това, че всички говорят зад гърба ти, ако влече. Говорят или ако направиш нещо пак, така? Просто виждаш как минаваш от някъде, те изгледват, говорят по теб и не е добре. Трябва да си, и старите хора това го се казва, че зависи от средата. Както е в средата, така е, за да не биеш много в очи, да не си нито прекалено модерно, нито изоставено много. Едно момиче обаче определено бие на очи, защото не е облечена като приятелките си. Оловие е студентка в Благоевград и е едно от малкото момичета в селото, които имат шанса да учат след средното си образование. Реших да излезна и след това ще ме пуснах. Просто не ми харесва тукшен живот и така. Реших да уча. Аз не се чувствам по-различно. Аз си живея тук и съм свикнала с тези хора и така. А другите момичета не искате ли вие да сте облечени като мен? Ние по така си сме свикнали. Аз исках много да уча, но моите родители не ме пуснаха и затова не отидах. Съжалявам. За кое? За това, че не съм ме пуснали да уча. Защото аз имам много желание да стана малко по-образована и интелигентна. Така като си само със средно, освен в един цех, никъде не можеш да се хванеш на работа и чучун да работиш. Чизът вече е нареден, всичко е навън, все едно си в къща, но подредена в средата на улицата. Сега е ред на жените да го удумат. Много дарове, много те и байряци тук, много дарове имат булките. Рано не имало така. Много мебели сега има. Сега всичко от игла до конец да се каже. Спални, меки мебели, телевизор, хладилник, печка, перална, автоматична. Ами колкото по-пъстро, толкова по-се харесва даро, се казва. Прикета на едно момиче. Колкото по-е мрачно, като мине, то след малко, това ще е пълно са жени. И всяко една като минава и всяко вижда така, има много стари работи, които са от майка и са сложени тук, веднага оценяват. Видяхте ли, той дар не беше хубав, Филпа не беше пъстър, беше много мрачен. Просто коментатори има, нали? Това е част от женското удоволствие, да клюкарстваш. Това е толкова прекрасно. Да натрупаш информация за нещо, което се случва, защото хората в Рибново гледат телевизия. На тях не им липсват новините на големия свят. Но доста по-интересни са новините в малския свят. Света, в който те живеят. Не, има ли нещо, което не е както трябва? Нещо, някоя забележка имате ли към Чиза? Нещо да куца. То, който иска, ще найде какво куца. Който иска да найде причини, ще найде. Удумване, има ли удумване? Не има, винаги си има. Колкото и да обава, каквото и да има, си има някой да си вдумва. Това е една жива традиция, която прави местната идентичност. И това, че хората в Рибново се стремят да съхранят своята идентичност, е едно изключително ценно качество в нашия глобален свят. Не знам да има някаква поговорка. Има. Република. На времето сега чула, че е Република Рибново. Рибново иска да се отдели сами, да си команди сами, деца казва. Справи каквото си иска. И от тогава си е останала Република Рибново и така. И това ни е останало, че си сме по-различни. Че сами, деца казва, почти сами се управляваме. Искат всичко да си командят тук, нашите си. Рибновската република остава нарицателно за селото. Рибновци дават силен отпор при смяната на имената още в средата на 60-те години на миналия век, когато започват прекръстванията. Стига се и до бунт. Травматичният спомен за
различните периоди, в които са сменени имената на българите мюсюлмани. Все още е много тежък. Все още расте първата генерация, която е свободна от такива спомени. Те все още са малки. Много трудно, много бавно, с много болка хората понякога разказват за това какво са преживели. Тежката асимилационна политика ги кара те да търсят друго ниво на идентификация, да търсят друго име за себе си. Най-компромисно им изглежда исляма. Щом сме в България, всеки има права да се спазват законите там и това е. В България се браниш, България и това е. Няма значение каква религия изпълняваш. За мен е така. Български говорим, други не знам. Сега да почна на някой път, да учат турски. Според мен се дължи на това, че хората са обидени от имената, към ми са сменили. И затова се наричат турци. Ама и в Турция ги нещата. Те са българи. И ако Ривново все още пази малък спомен за републиката, то в нея днес живее един чужденец. Иван е художник. Преди 11 години решава да избяга от лошото света, както казва той, и отива в Ривново. Дойдох, като смятах, че навсякъде хората всеки гледа себе си, нали, всички има някаква нормалност. Но аз не отчетох това, че тук хората живеят в общност. Нали, аз съм индивидуалист, анархист, нали, и си живее моят собствен живот. Тоест, значи, както се казва, в чуж манастир със собствен устав не можеш да отидеш. Аз сега не мога да им кажа, аз съм безбожник, нали, тук не ме интересува нито джамията, нищо не ме интересува какво правите. Нали, просто аз трябва да приема някакви правила. Това е една общност, която живее задружно. Сега тук на един човек, като му изгори къщата, стане пожар и му изгори къщата, цялото село отива там да помага. Един дава 5 лева, друг дава 50 лева, някой носи, нали, керамиди, носи, нали, и той след 20-30 дни отново има къща. Значи те обикалят целия свят, ходят по Русия, Израел, Испания, обаче парите си ги харчат тук. Идват тук, строят къщи, трябват ли, не им ли трябват, няма значение, нали? Но се връщат тук, защото само тук се чувстват в свои води. Музиката вече прелива в нощните улици на Рибново. Зурните и тъпаните не са спирали вече няколко часа. Щеканосват ръцете на булката. Правят го вечерта преди същинската сватба. Но преди това е времето за истинската веселба, когато се събира цялото село, заедно на площада, за да се порадва на празника. Тези хора са забравили дребните неща, от тия, които се вълнуваме, че основно е парите, че основно е бизнеса, че основно е кариерата. Аз мисля, че основно е душата. Човек, който пее и се весели, зло не мисли. Тя имаме една хубава такава българска поговорка. А тези хора четвърти час са вече на горото. Това за младите е една дискотека. Тук за пръв път стават контактите, пипането на ръцете, интимните запознанства, близостта между момичето и момчето, първите любовни трепети.